По време на постоянната комисия по околна среда, селско, горско, водно и ловно стопанство, заместник кмета Добрин Добрев обясни защо се налага да бъде приета тази програма. Впоследствие тя наредби, точно това член за закона за защита на животните ги отмени, като отмени възможността на общинските съвети да регулират тази правна рамка. Не е възможността на общинския съвет да спират по-законно нормативни актове. След това вече в последствие се разработи и такава национална програма, основана, която е разработена и тази общинска програма. На заседанието на комисията съветниците одобриха план извлечение за ползване на дървесина от общинското предприятие Разград Лес през следващата година. План извлечение се нарича до момента, защото това е план извлечение представена на изпълнителната агенция към горите, тъй като горско-стопанския план, който се разработва с период от 10 години е изтекал. И в момента община Разград е в процедура по изработването на такъв горско-стопански план. На всеки 10 години се изготвя. Той плановия на период за изготвянето е в рамките на 2 календарни години. Същия беше включен в проекта за бюджет за 2021 година на възлагането на изготвянето. В момента в процес на изготвяне и такава е процедурата. Затова документът, който виждате, е малко с по-изменено съдържание, но иначе е със същите количествени, качествени характеристики. Предложението е прогнозното количество дървесина за ползване през 2022 година да бъде в размер до 40 000 кубични метра.